пява като поп. Бе, това нещо не е точно хип-хоп. Шефче, помня времето, когато джойнта беше левче. Ти не беше толкова отворен, ще ти ева майката го пак. Премиер, другия път ще ме изберат и милиони микроби ще умрат. А до тогава как да си гледам кефа, бе? И ти аз знаем кои са шефове. Други са отроши будки, Туки са много лоши мутри. Марихуаната ли ти е крастата? Дай ми неко лев за бензин на астрата. В момента и ти си Като всички бит без парламента, да лапаш пишки е бизнес. нали ги видех Общественици, некои кури направиха много пари. Оставам, ама ми се заминава. За слава не ми се занимава. CD мечинки, сойки, темакинки, деба тия МП3-ки. нещастни. Сери дома чети шок. Кажи ми шубелите, бе ми шок. България не ме обича, аз съм бати пича. Да ти е бъм майката. Знаеш какво? Ари само да не ме занимаваш. Его Господ май няма да ми прости. Дай ми всичката Като пара на света.